36, Владимир Георгиев, 3 години. Кажи ми. Къде е Калията? Кажи Зели. Зели! Кажи, обичаш ли марсианците? Кажи да. Обичаш ли марсианците? Да. Пиеш ли марсианците? Да. Кажи да. Да. Засмей се, хубавата усмивка, като на дядо Коледа. Засмей се, като на дядо Коледа усмивка. Хайде. Покажи, покажи. Ще покажа баба Яга. Добре, помахай сега за чао. Чао, чао.